Спокойно. Спокойно, Макс, спокойно, Макс, спокойно. Макс, Спокойно, Макс, спокойно. Спокойно. Ай, спокойно, да. Макс, спокойно. Прыгни. Спокойно, прыгни. Спокойно, прыгни, Макс. Спокойно. Спокойно. Макс, спокойно. Макс, спокойно. Макс, спокойно. Мякна, котката мякна. Спокойно. Прыгни. Спокойно, прыгни. Спокойно. Диги. Диги. Спокойно. Да. Мать. Спокойно. Мякни. Сейчас, абе котката мяче. Покирда. Защо, хайде. Няма котката играчка, няма. Някаква играчка и това е спекло. Пъки. Възмущава? Да. Възмущава? От най-малкото се възмущава какво да говорим на други. Да. Ще помогна да станеш, защото столчето ще там и да... Не, ама
ядосана до ужас. Извън пише стане. Ей сега! Чакай, ставам, чакай. Стига де. Стига де. Ми казваш Тико, защото се записва на камерата и ще ти иска съдник. Така, нека твоите думи Събзаник. Как се закрамваш? Да. Как се закрамваш? Bekirda. Bekirda. Беки. Защото не можеш готенци. Така. Майче, пс, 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 пс. Майче, пс, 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 пс. Пригни. Пригни. Стига да. Пригни. Стига са говорили. Надухте ми главата. Само мячете и... Пъки. Пъки. Пригни. Пригни, Пъки. Пъки, пригни. Еленски къс. Казах, не ме занимавай. Пъки. Пъки. Така да ми е честа работата. Смисъл. Яда съм, дружа се. Кажи ме ти. Аз имам работа, а не да се занимавам с вас. Аз се занимавам с вас тук. Пригни.
Пикирда. Пикирда. Пригни! Има ли някакво известие? Пригни! Пригни! А защо е списано? Не знам. Пригни, бой! Пригни! Пригни! Хайде, пригни! Пригни! Пъки! Пригни! Тя протестира, тя се... Пригни, Пъкер! Хайде! Ти знаеш ли как се Пригни! става образ? Пригни! Звъни се. Само за чуждите да мисля, а пък за себе си да не мисля. Днеска е такъв празник, аз да не посвета този ден за мене. Стига вече. Трябва да бъда малко егоистична и към себе си. Така е, точно така. Не, това е тая подигравка над мене, бе. Аз не съм докторка, аз съм медицинска сестра. Аз се бях потопила, да. Много обичам да седа във вана по половин, по един час, така потопена. И тогава вече всичко ми минава, когато ми е криво. Да, обичам да се къпя във вана. Охо, какви са тия птички пони? Затова така. Какво? Обичаш във ванна да седиш и ти. Обичай, ама аз обичам самичка да съм във ванна. Да. Не. Това е така, защото тогава се почивам най-добре. Тогава... Внимавай какво приказваш. Георги, внимавай какво приказваш. Така ще те омая, че в чудо ще си дойдеш. Ще те омая, ще те замая, да, във ванната. Ако във ванната влезнеш, така ще те омая, че свят ще ти се завие. Така ли? Защо ми се закамваш? Още от сега ми се закамваш. Разбирам аз моят етап. Значи обичаш водичката ти. Добре. Какво така скърца, какво писука, какво да чудо. И ти си баш на светофарите и си застанал най-големия шум да ми приказваш. Добре, отиди някъде на по-тихо място, па бива ли такова нещо, бе? Аз направо без уши остана. Какво е това писукане? Отминава. А после пак ще има писукане, нали? Не, няма. Скорпионче! Ти си зодия скорпионче. Да, ти си скорпионче. Рибка съм, разбира се, рибка, затова обичам такова ванничка и водичка и парфюмчета, и одеколончета, и всякакви работи, благоухаещи, като излезна да благоухая, а не да мириша на пот. Много мраза да мириша на пот. Да. Не знам, ти ще ме научиш.
Ами да. Защо не? Защо не? Виж, бе, голяма ванна, не е малка, голяма е. Да. Да, добре. Ти ли ще играеш? Ти ли ще играеш? Добре. Чао, чао. Котенце, от този втордалко примериква, котенце. Моля ти се от хола, дошла при мене. Където аз ходя, тя подир мене. Пъкинка. Пъкинка. Пъкирда. Пъки, бати. Пъки. Пъки. Пъкинка! Това е животно страшно. Първо бяга и после пак идва. Животно страшно. Пъкинка! Беги! Беги! Майче, Пъки. Пъки, рамете. Пъки, кажи мяу. Пъки, кажи мяу. Пъки, кажи мяу. Пък кажи мяу, бе. И така. Берам. Така. Берам. Лети. Пъки. Къде? Пегера. Пегера.